Предимствата на сушилните на Кимбрия пред всички останали се дължат на овладяването на трите основни елемента на всеки суширен процес – влажен продукт, въздух и топлинна енергия. Постигайки пълен контрол и синхронизация на въздушния поток, температурата на въздуха и продуктовият поток е точният и единствен начин за рационалното и икономично управление на сушилния процес. По принцип, изборът на Кимбрия за доставчик на нови сушилни осигурява на клиента висока оперативна сигурност, ниски производствени разходи и перфектно качество на продукта, което води до бързо възстановяване на вложените средства и добра печалба. Сушилните с непрекъснато действие на Кимбрия се изработват в три базови модела с една, две или три колони с еднаква конструкция и с променлива широчина. Всеки модел може да бъде изграден с различна височина от 14 до 38 секции с 4 междинни секции. Тази стандартна линия от индустриални сушилни покрива производителност от 25 до 275 тона на час при сушене на пшеница при 100 градуса при влажност от 19 до 15%. Променливата по размер зона за охлаждане на зърното след сушенето му осигурява температура, която гарантира неговото безопасно съхранение в складове. Максималната ефективност на разхода на енергия осигурява ниски експлоатационни разходи и най-малка степен на въздействие върху околната среда. Да, сушилните се произвеждат от високоякостни и надежни материали, избрани да устоят на различни абразивни продукти. И заедно с здравата носеща конструкция и стабилна система за разтоварване, осигуряват на сушилните на Кимбрия дълъг експлоатационен живот. През последните 6 десетилетия около 4000 сушилни инсталации са доставени и пуснати в експлоатация в целия свят. Постижението е значително, при което се увеличил опитът на Кимбрия в разработването, проектирането и производството на високоефективни съоръжения и контрол на процесите и системите за термична обработка на голям брой различни зърнени култури и семена. Теоретичните познания и практическия опит, заедно с пълномащабните изпитвания и тестове, осигуряват оптимизиране на всеки процес на сушене, включително грижите за продукта, безопасността на оператора, екологичните съображения и икономичната работа. Това съчетание прави Кимбрия надежден и предпочитан доставчик на сушилни инсталации в целия свят, особено след разработката и пускането в редовното производство на ново поколение сушилни с запазена марка EcoMaster. Всеки, който има интерес към съвременните технологии и техника за сушене на зърно и семена, може да се свърже с фирма Almont и да получи всичко, което му е необходимо, на възможно най-високо ниво и гарантирано да се осигури най-подходящото оборудване за своята конкретна задача.